Казвам се Аделина и се занимавам с йога от доста години, но от 3-4 години преподавам йога. Завършила съм психология и едновременно с това се занимавам с астрология. Човешката душевност е това, което ме интересува и вълнува. И в тази линия се свързахме с Калина. Запознахме се на курса в НСА, който се провежда, обучение по йога. И от тогава, така може да се каже, че станахме доста близки. Това, с което тя ме впечатли мен тогава и въобще впечатли всички, впечатляваше, е това, че има изключително ясна визия за нещата. Очертава се като водач, винаги се отличава като човек, който взима позиция, но в същото време не го прави натрапливо, не го прави така, че другия да се отдръпне, а напротив, прави го изключително елегантно, със мисъл за другия. В същото време има така една мъдрост да остане отстрани, да погледне нещата и да може да вземе правилното решение. Много пъти в течение на нашето обучение се е налагало да се взимат решения и да се прави нещо колективно. Тя винаги е била така лидер и човека, зад който са тръгвали другите. И затова се сближихме изключително много. Впоследствие се оказа, че сме родени на една дата, а тя Зодия Овен. Това е изключително амбициозен човек, но тя успява тази амбиция и сила, която има, която притежава Водена, да я омекоти, дали чрез йога, дали чрез мъдростта, която притежава. Нямам представа точно, но важното е, че тя притежава една култивирана сила, така да се каже, култивирана ентусиазъм, който е точно достатъчен, за да достигне това, което иска, но не и да се натрапва. Много са качествата, които тя притежава. Изключително харизматична личност, с която можеш да говориш на абсолютно всякакви теми, както за политика, така и за медитация, за духовния път, за себепознанието и въобще за такива теми, които са изключително ценни. И поради тая причина, поради това, че точно такива хора трябват на българската политика, точно такива лидери, такива водачи, с които просто тръгваш без да искаш дори. В смисъл, те те увличат. Просто тя има силата да увлече и да повлече хората и да постигне това, което иска. И за мен е много ценно точно такива хора да има, които по съвсем естествен начин могат да случват нещата, които са важни за хората. И другото най-важно е това, че тя винаги застава от другата страна. Може да види другия, да влезе в неговите обувки и да прецени ситуацията по много разумен и мъдър начин. Аз подкрепям Калина Прокопиева, която е 10-та в листата на Синьо единство. Подкрепи я и ти. Можем да променим обстоятелствата. Гласувай с надежда. Купуването и продаването на гласове е престъпление.